Твой ден се завръща след рекламите. Време е да обърнем внимание и на военната тема. Мощна руска ракетна атака срещу Киев беше извършена в ранните часове на днешния ден. В украинската столица продължава да се чуват силни експлозии. Противовъздушната отбрана се е задействала, отломки от ракети са паднали на различни места. На територията на цялата страна е обявена тревога за опасност от въздушно нападение. Ракетната атака идва само часове, след като Киев беше атакуван с дронове. Темата ще покоментираме сега в студиото с Николай Свинаров, бившият военен министър, който би трябвало да е на нашата Viber връзка. Здравейте, господин Свинаров. Здравейте. И честита нова година. Честита на вас и на всички зрители. За съжаление, ситуацията в Украина и за гражданите на Украина не е много позитивна като за начало на годината. В последните няколко дни масирани са ударите на руснаците и с дронове, и с ракети. На какво се дължи това точно в този момент? За съжаление, години наред, специално по нова година, ние бяхме забравили да си пожелаваме мир. А сега това като че ли е най-честно пожелание преди здравето дори. На какво се дължи? Очевидно, войната продължава повече от 22 месеца с всички възможни средства. И двете държави не се отказват от своите позиции и ги отстояват с все по-масирани военни атаки. На това се дължи. А разбира се, Русия за пореден път иска да получи военно превъзходство, за да може да си постави по-добри условия при евентуални преговори за прекратяване на военните действия и на сключване на мир. Как ви се струва, върви ли развитието на войната към все по-близо до момента, в който ще започват някакви военни преговори? Питам ви, защото се забелязва една промяна на нагласите, най-вече на големите медии, които следят военния конфликт и от място. Господин Свинаров, чувате ли ме? Мисля, че имаме проблеми с връзката. Ще направим още един опит да наберем Николай Свинаров. За нашите зрители казвам какво имам предвид. Наблюдава се една промяна на настроението, като че ли Русия успя да си върне. Господин Свинаров, здравейте. Чуваме ли си пак? Господин Свинаров, чувате ли ме? Разпада се връзката. Ние продължаваме да пробваме. Това, за което говорих, е, че се наблюдава една промяна на страната, като че ли Русия успява да си върне инициативата в военно отношение. Знаете, има проблеми и вътре в ръководството в Украина между президент и ръководители на военната кампания. Опитваме се да разберем на какво се дължи това и докъде ще доведе. Надяваме се Николай Свинаров все пак да успеем да се свържим с него. Продължаваме опитите, надяваме се, че ще се случи съвсем скоро време, за да разберем дали всъщност тази брутална размяна на удари в последните няколко дни не се дължи на последни опити за домогване на някакво надмощие, така че двете страни да имат съответното разположение за възможни преговори. Господин Свинаров, здравейте пак, чуваме ли се вече? Здравейте, да, чуваме се. Това, което исках да ви питам и което казах на нашите зрители, докато чакахме да ви наберем, е, че се забелязва поне в медийно отношение промяна на настроението, като че ли Русия успява да си върне инициативата чисто от военна гледна точка. Питах ви, в същото време се наблюдава и все по-така агресивен опит за отбрана от страна на Киев. Имаше нападение и вътре в Русия от страна дрон атаки от страна Киев. Опитват ли се двете страни да постигнат някакво надмощие преди евентуални мирни преговори, т.е. по-близо ли сме до такъв възможен сценарий? Ами не бих казал, че тези действия предизвикват по-бързо развитие на, да го наречем, миротворчески процес между двете държави. Напротив, те още воюват за добри военни позиции, за евентуални бъдещи преговори, които не се очакват. Знаем и от военните командвания, и от двамата президенти, че тази тема не стои на дневен ред пред тях. А вярна ли е тезата, че Русия успява да си върне, как да кажа, военната инициатива все по-сериозно на терен? Ами Русия, разбира се, използва възможностите, които забавената помощ за Украина предоставя на Русия. Говорим за забавената помощ както от Съединените американски щати, така и от Европейския съюз. Разбира се, Украина няма безконечни възможности.
Русия също търси помощ, но за разлика от Украина я получава от държави, които са известни, няма да ги споменавам сега. Иран, Северна Корея. Аз ще ги спомена. Примерно, да. И вероятно и други в по-малки доставки. Може ли очакваната съвсем скоро време вече да влезе в бойни действия доставка на F-16 за Украина да промени развитието на войната? Това са американските изтребители, наистина от старо поколение, но доста, доста способни, доста боеспособни. Ами, от началото на войната Украина иска изтребителна летателна техника и тези самолети са много подходящи за това. Известно е, че съвременният бой не може да мине без подкрепа от въздуха. Друг е въпросът до какво би довело това, защото всяка една подобна помощ за Украина би трябвало да се отрази на развитието на военните действия. Това е възможно, а дали ще се осъществи бъдещето, за съжаление, пред нас и то не е много ясно позитивно очертано. Вашата прогноза за развитието на бойните действия, намираме се в началото на годината, съвсем скоро време ще празнуваме, но по-скоро да отчетем 2 години от началото на войната, която очевидно ще продължава. Очаквате ли до края на тази година някакво мирно развитие или по-скоро продължаване на такава активна война, която да премине в окопна, в тлеещ конфликт? Ами през миналите 2 години стана ясно, че много трудно може да се намери възможност за примирие и прекратяване на военните действия на двустранна основа. Бяха правени опити и от турска, и от китайска, и от други посоки с външна помощ да се сключи. Това за мен е категорично важно. Големите структури на международната общност, разбирайте Организацията на Обединените нации и сходни структури, да проявят максимална степен на активност, защото подобни военни действия вече не в началото, а почти в средата на 21 век би трябвало да бъдат заличени от историята на света. Добре, много ви благодаря. Николай Свинаров, бившият военен министър, ни беше на гости пряка онлайн връзка. Говорихме си за развитието на войната в Украина и за масираните ракетни обстрели на Русия посока Киев, които се случиха и тази сутрин. Чухте мнението на експерта. Миротворчески процес не се задава. Русия като че ли успява да заздрави своите позиции на фронта. И един призив към международните организации, които трябва да поемат истинската инициатива за започване на някакъв мирен процес. Сега, много рязко сменяме темата и минаваме към икономиката.